Скоро аз съм в Слав и ще ви покажа как да направите водоизгреватели. Това по много лесен начин. Бурите 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3. И тук така. След това слагате някъде по средата блока от тия 4 блокчета. Слагате например така. След това заограждате с ентия. След това заограждате с редстоун. След това и така с вода заограждате навсякъде. След това някъде където искате слагате блокчето, слагате ръчката и ви изстрелва. Много навитие.